настъпи деня. Цяла сутрин от радост треперя. Първи клас съм и всеки видя колко много пораснах от вчера. Имам джанта, най-после и аз. Няма страшно, че тяло ме скрива. Не е леко да си първи клас, но се чувствам безкрайно щастлива. Първи клас, хей, вече съм в първи клас. Първи клас, хей, много съм важна аз. Чакат ме 100 важни неща на ден. Буквите, хей, просто разчитат на мен. Мило Барби, не ми се сърди. Нямам време за тебе да мисля, но почакай до лятото ти. Ще играем колкото искаш. Други грижи си имам сега. Не тъгувай, радвай се с мене. Аз пораснах и не на шега. Почна моето училищно време.